всички! Тук сме на Paradise Center, Paradise Place. Днес имаме да правим едно фрезовано подлово в този комплекс и апартаментче едно цяло. Ще бъде интересно тук, малко с достъпите в затворените комплекси. Така имаме среща с собственика, даже той ме чака и отиваме да действаме. И така, завършихме обектчето. Фрезованото, подловото. Вчера направихме саморазливката. Едната има още малко влага. Затворили сме навсекъде, да не пресъхва и да става течение. Това е всекидневната. Тук ще бъде кутията в някаква скрита мебел. Едната стая, втората стая, трета стая, банята. С колегите се разбрахме да не им пълнеме тук къде си заложили сифоните и само сме запечатили тръбата един път, първа ръка, защото по принцип тази саморазливка се прави на два пъти, кога е фрезовано подлово. Първо запълваме каналите, защото хлътва и след това правим цялостната заливка. Ако искате вашите подлове са така перфектно гладки, вярвате.com